Кой ми звъни? Тати. Ало? Ники, искаш ли да дойдеш у моята къща? Защо? Защото можеш да дойдеш на гости. Добре, идвам. Чао. До после. Чай да си заготвя храната. Бисквитка. Добре. Само да изям. Значи. Тате, идвай по-бързо. Чакай да се наям. Добре, готов съм. Само да се оправя леглото. Готово. Компютъра загасен. Така. Давай сега да почивам. Само често да кажа... Чакай. Кажи бе! Тате, ама ти къде живееш? Ти на това ли село ли си? Да, на една от къщите. Ела. Добре. Сега трябва да го търся някой от къщите. А защо се е преместил тук? Странно. Моята къща е по-грозна, да, ама няма значение. Ето го. Мисля, че това беше тати. Мисля, че е в тази къща. Ето го. Тате, ти защо си тук живееш? Сиве. Така. Сиве, тук с ток се принесох. И затова. За какво ме каниш? Искаш ли да нощуваш един ден? Тук има едно легло. Сине, ще ти направя едно легло. Благодаря ти. Няма проблеми. А сега? Сега, ако искаш, отиди и се разходи. Аз съм тук. Добре. А това какво е? Добре, аз да отивам при баща ми пак. Какво се е случило? Тати умря! Чакай, what? Моля. Къде се взе? Къде се взе? Какво? Дупка? Какво става тук? Тати! Не биваше да ме слушаш. Защо? Чао, с Богом! Мама!